Всъщност градината изисква едно единствено качество и това е търпение. Хората, с които аз работя, винаги искат градината да бъде сега и веднага, тя да бъде изградена като къща. Нормално всички, те им казват в България инвеститори, построяват къщата, строителите окипазяват всичко около къщата, унищожават абсолютно всичко, каквото могат, докъдето поглед им стигне. И идва момента за градинария и строителите имат една шега, но във всяка шега има и нотка истина. Той градинария ще го оправи това. Нали, като си хвърля фаса, той градинария ще го изчисти. Но хората очакват по същия начин, както къщата се изгражда в срок. Ние имаме разрешително за 2 години, до втората година тя трябва да бъде изградена. Те очакват по същия начин да дойдат градинарите, да засадят градината и в някакъв срок тя да бъде готова. Те да излязат и да си пият кафето в готова градина. Истината е такава, че една градина се изгражда в продължение на десетилетия, съвсем буквално. Аз от моят опит знам, че по-малко от 4 години изисква страшно много ресурси и страшно много пари, за да стане по-бързо от 4 години градината, защото растенията струват много по-скъпо, когато са по-възрастни. Другото, което е, че дори и инвеститора да е много заможен и да е готов да плати фантастични суми пари за растения, малките растения се адаптират по-лесно. Големите растения имат по-голям процент смъртност.